Започваме с акцентите от финансовите пазари в частта Европа, а информацията за нас се е събрал и ще сподели с нас Йоан Поц от Bloomberg News, който се присъединява от Лондон, Обединеното кралство. European stocks are in the европейските пазари са на червено. Да научим повече от пазарния коментар от Лондон на Йоан Поц от Bloomberg. Каква нова? Днес европейските пазари падат, след като инвеститорите оценяват отчетите и очакват заключенията на първата среща за годината на Фед. 3,5 дена от търговския ден в Европа. Всички големи пазари са в червено. Италианският FTSE MIB е един от най-зле представящите се с 1,1% спад. Технологичните акции, акциите на utility компаниите са водещите губещи. В Европа очакваме вълна от отчети. LVMH се повиши, след като продажбите на модни кожени стоки се повишиха в четвърто тримесечие. Най-голямата шведска банка SEB каза, че планира да върне повече пари на акционерите, след като подобри резултатите. Всички очи са насочени към Фед. Инвеститорите следят и новата вълна коронавирусни инфекции, които предизвикаха локдауни. МВФ понижи прогнозата за ръст на Европа за тази година, отчасти заради закъснялата и бавеща се вакцинационна кампания. Данните показват, че броя на инфекциите в света са над 100 милиона. Великобритания записа първа в Европейския съюз над 100 000 смъртни случая. Доходността по американските облигации е стабилна. Еврото се понижи, след като представител на ЕЦБ каза, че необходимите инструменти за избягване на поскъпване на еврото са на разположение. Какво очакваме от Фед по-късно днес? Председателя на Фед Джей Пауъл се очаква да запази агресивната подкрепа на Фед за американската икономика, въпреки светлината в края на тунела от пандемията. Фед почти сигурно ще запази лихвата на нула, близо до нулата след двудневната среща. Фед се очаква да обещая отново да продължи да купува облигации при сегашното темпо по 120 милиарда долара на месец. Фьючерсите на S&P се понижиха леко, фьючерсите на NASDAQ обаче се търгуват с повишение, след като Microsoft подобри с продажбите си очакванията на анализаторите. Apple, Facebook и Tesla се очаква да дадат отчети по-късно днес. GameStop продължава метеоричния си ръст преди отваряне в Съединените щати, след твит на Илон Мъск, който разгоря това рали. GameStop се повиши с 90% преди отваряне в Съединените щати. Thank you, Yuan.